Здравейте хора, ние сме Midnight Wolves. И сега ще играем мини геймс в сървъра на Mineplex. Решихме да започнем с мини геймс като нашия втори клип. И скоро ще има клип на същото ни Кибикрафт. Днес ще цъкаме One in the Quiver, тази игра тук. И сега ще намеря някакъв сървър тук да влеземе. IP-то на сървъра в описанието. Да. Да обясним тук какво горе-долу се прави. Има 3 класи, като една последната се плаща, енчантъра, тя е утра, мога да я покажеш. Има джампър и броулър. Броулъра се купува с джемове. И има само един тим, защото всеки за себе си. И който направи най-много килове, той печели играта. Съответно има първо место, второ место и трето место. Тук няма какво горе-долу да правим, освен да чакаме. И след малко ще се видим, като почне играта. И отново сме тук, с най-гадния мап да умре, този мап ще бъде, дето го е създал. Да му умре водата на този бук. О, праснах един. Значи целта тук е... Имате... Лъка ланшотва. така лъка ланшотва, имате една стрела, на всеки кил ви дава още една стрела. Да. И то ще ми щупи каска. Радата е жалка, не се залъгвайте. Да. Как ще го мисна, бате? Али, добре. Добре, бате, нали съм извадил лъка, бе? АФК плеер не мога да удара, представи си. Ми е бавах майката. Аха, ес. Уау, не разбрах какво се случи. Това тук някъде се гличва и мърда и трепти като се едно... Хакер. Някакъв изпаднал, да. Стига, бе! Бата за малко трипл кил да направя. Тая игра е доста интересна. Да кажеме. О, сега ще се дъниме тук. Бутай му козината, бе. Майко! Ей, намали си малко звука, бе. А? Браво. Чуваш ли само, бе? Ама намали си малко звука от... О, аз съм трети, бат. Идох. Да, това е доста така интересна игра. Няма какво горе-долу се коментира в нея. Мислиме сега да изиграваме нещо друго като за разнообразие. И след малко ще се върнем като и мислиме какво да играме. И здравейте хора, отново сме тук. Отново сме тук с играта, сега ще играме Super Smash Mobs. Да. Сега ще влезе, ние сме в парти, сега ще влезе в някакъв сървър така. Ще ни пусне двамата. Така. Ето. Да обясним тук горе-долу какво трябва да се прави, защото има хора, които може да не са играли този минигейм. Избирате си някакъв моб, като от крипъра, на там вече се плащат. Имам предвид се взимат с джемове и с там истински пари. Достъпните за играчите са Skeleton, Iron Golem, Spider и Slime и другите вече, както казах, се трябва да се закупат или с джемове или с пари. Ето от тази страна са за ултра играчите. Това е VIP пакет. Аз ще играя Slime. И аз. И той ще играе Slime, като се... Да, аз мисля да го смена на много вкусно. Иска да го смена на скелета, но too late. В този мап се казва, как се казва, Адрифт, някаква смрад. Смрад. Локализиран си, да знаеш. Не, нужно ми правиш нещо. Не с злоба. Тука, хубавото, че сме трима. И каквото и да стане, тримата ще сме победители. О, фък. И тримата ще сме победители. Да ми мети бомби. Али, умре ли? Не. Фък. Али, тъпия паяк. Има паяк, да. Аз съм на едно малко кръв. Мамо.
please. О, ти го уби, браво. Домре то. О, пръснак. С какво? На колко кръв беше? На малко, на едно сърце. Тогава какво искаш? О, това е твоя бомба, бе. Това ти ли си малкият слайм? Па сигурно. Какъв е то малък слайм, бе. Аз не мога от села. Бием паяк първо и тогава да убием, да се бием нас. Ай. Къде стане? Защо няма къде да стане? Не бе да ме би. О, фък, паднах. The clever one. Извиняй. Охо, паяк. Али, Където? имам. Не. О, добре. О, къде го метнах. Добре, бате, то как има някакъв такъв джъмп. Гледай го. Не, все пак е паяк. То се фърли сам. Не ме би. Няма как. Не, Къде отиде, бе? един живот имам. Си имам ту. Аре сега да биеме то, що имаш един живот и аз имам вече един живот. И сме на риска то да ни елиминира и двама. Падна. Не бе, не би ме, него е горе. Идем. Не мене, бе. Съжалявам, ти стана пред мен. То умре ли, бе? То падна, майче. Да. И аз паднах. GG. Падна ли? Да. Clever one. Сигурно ще изиграм още един минигейм и ще спрем клипа. Като други ден или утре или други ден може да очаквате втория епизод на Кибикрафт. И сега ще мислим да изиграм нещо друго, като ще се върнем след малко с някоя друга игричка. И върнахме се, сега ще играем Block Hunt или Hide and Seek. Да. И така, избираме си. Тук има някакви смотани класи. Ти от кой тим ще тъкаш? Хайдърс или Хънтърс? Хайдърс. Юрара и Юн Хайдърс, добре. Добре, какво е? Instant Hider. Аз ще съм Instant Hider. Какво? What the fuck? Май трябва да си го купиш. Не, да, то не ми пише, че за пари, бе. После излиза един Diamond. Your attack shock Нали пише blind колко slow. пари от такова. И сега ние какъв блок сме, някакъв рандом блок. Да, съм фурна. Аз съм TNT, what? Къде се спална като съм TNT, бе? Ти идиоти ли са, бате? Тук има TNT. Къде? По брега. What, please? Али в кораба ще се скрия. Мен. Брега, вражески такова ли? Али да, TNT ето. Също се Hunters. Holy shit, man, please. Скрил съм се. И аз. Твик блок. Ти можеш да смениш това ли, бе? Да. С слаймбола. Но то ми пише you cannot. You are now a crafting table block. Супер. Не знам. Тук може да ви е малко скучно. Миол. Какво е това миол? Ще мялнеш и ще предизвикаш внимание към тебе, сеща се. Да, така някой се много взор. Едно и ракетки има Firework. И они правят същото. Нека му е през хуя къде ще пуснем ракетите и къде не. Не стелт. Пет минути остават, what the fuck. Shoot Hunters, Upgraded Axe Infinity 1, 3 Damage Axe. 5 Huntera и 19 Хайдера. Само seems legit. Що не? Обаче ако можеш да стана на дърво такова лак, никой нямаше да ме разберат. Добре. Да. Това ще измялкам пак. Али има някакъв такова като гарне? Сексия, бе, какво гърне, бе? Гърне. Това много е мялка, не? Ти мялкаш ли? Не, аз смених на букшелф, бех печка.
Абе, тук има някакво друго копеле до мене, бат. Ето, един хайдър. Един хънтър. Гледай го. Фанаме. Майка му да загине, бе. Умря ли? Да. Сега по ще е по-интересно, Знам. много като ти... Кво си? Няма ти кажа. TNT. Някой блок се издава. Много трудно ще разбереш, защото тук са го направили малко тъпо да можеш да смениш формата. Кой ме стреля, бе? Гарне. Гледото. Гледото. Къде отиде, бе? What бате, не е честно. Ето един. Да. Гърне, още едно. Гърне. Гледай го. Вау. Go die. Би го? Рип. А може да стане на животно някакво такова. Не знам. Май не може. Иначе има и животни такива. Оп, те е саксията. Те бате мърдат, те са някакви идиоти. Така много ще ме разберат. Точно тая да не те разберат. А като съм блок, имам ли шанс да убия такова хънтър? Не. И що имам някакви уепони тук? Ти имаш, ама не ми нищо не трябва. Лъка само бута. Лъка ме тузари, бе. Абе, ти лут ли си? Батут, къде ме стрелят? Умрете, бе. Чуш и мялкането. Не. Аз съм без звук. Стълба. Тя въобще не payват attention на какво се случва. Jump Master. Охо! Един го ударих. И примерно хънтърите как ще спечела тая игра? Да знам като фанат всички блокчета. Как? Да, по-сигурно. Да, бе. Абе, тази стълба как е така, бе? Някакъв плагин ли е това? Има някакъв такова... Кенев туалетна чиния, кажи го, онова. Това на вещиците, Кене. Да, същото. Къде се ред там? Оу, къде го праснах? Снайпер Elite V2, бате. Ето, бе. Я ела, бе, Саксия Мастър. Саксия мастър. 24 секунди, дали ще оцеля? Много ясно. Просто се съмнявам в моите възможности. Ръшни, на 10 секунди ръшни. Да, бе, за какво? Да ти издъним гърба, за какво? Да ми такова, да ми издунят. А мялкане е много мощно. Ай, ръшкам. Леле, какво това сих тайм, бате? 6 минути. Какво стана са? Някой утре сигурно го удължила. Ой. Вау, бе. GG, бате, взел съм около 10, 10, 10, 30, 18, 48, 51 джем, what the fuck. Вау. Това мислиме да е самия клип за топ. Това мислиме да е поредица между другото на тия минигеймсове. Това е първи епизод от тази поредица. За горе-долу за разнообразие между Кибикрафт и някакви други също поредици ще направим. Ще измислиме. Надявам се да сте харесали този клип. Абонирайте се за нас. Харесайте клипа и коментирайте. Банално. И това е. Чао! Чао.